Са хора, аз съм Бой Николов и днес започваме с една поредица на F15. Днес ще играем киков. По-нататък мисля започвам турнир. Така нататък, не губим време. Първа атака за мен. Спасяне. Както не е в топката. И аз не знам. Корнер. На корнер предупреждавам, че съм много добър. Но сега не извадих доста късмет. Марсел там стреля. Бензема се обръща удар. Фак. Не лезе тази топка. Моля. Добре, се възползвам. Добре, снимаме от PlayStation 3 днес. По-нататък ще видим, зависи ако се развие. Удар на Роналдо! Не точен. Ако се развива, надявам се да гледате, да започнете да ме гледате, защото не само в F15 ще има епизоди, но както и както на повечето хора им е познато. Може да почнем и на Grand Theft Auto 5 или GTA 5. Там ще направя клип един ден по-късно. Значи днеска сме четвъртък, значи в петък ще бъде качен клипа с новите апдейти на GTA 5 и така нататък. Има едно ново оръжие, което е невероятно, аз вече оправях. Но както и да е, сега играем в да ви меся с топката. Къде се излиза като най-големия копак, ще не вкарат. Умър се учись. Yes. Роналдо някак да бъде наскочен просто от Дани Алвеш, защото Дани Алвеш е винкел. Някак. По-нататък ще започнем турнир за купата на Испания. В коментарите можете да ми давате съвети на какви турнири или лиги да си, защото можем да почнем менеджер мод, плеер мод, плеер кариер мод, не плеер мод. Толкова е в Иниеса. Тони Крос нема. Серхио Бускетс там не се излага без колебания. Сега видим Иниеса какво ще направи тук, шпагат. Не, спънете го. Не искам гол. Спавай. Така. Удар! Yes. Най-пък е вратата. За мое щастие. Днес започваме главно. И аз вече карах по-нататък. Какво ще правим? Можете да ми давате съвети какво да правя за по-нататъка. Защото мисля и да качваме влогове и такива глупости, да ви уведомявам какво ще става. Както повечето ютубери правят. Като Quebelcop и така нататък, и Джели. Зависи как ще се развие. Надявам се да се абонирате за мен. Наистина много се надявам. Защото повечето ютубери качват на F15 и реших и аз да го направя. Но не от... Рикошет и гол! Гол на Бензема. Даже... Да, на Бензема беше гола, защото рикошет не се зачита като автогол. Вижте, само чакайте секунда само, за да не губим време, защото само 15 минути мога да снимам. Вижте само какво стана. Удар с лева крак. Не. Всъщност, имаше ли рикошет тук? Да видим. Да, имаше много лек рикошет, но това повлия на резултата. И както и съответно удара, повлия това. 36 минута гона, Карим Бензема. Игралното ниво е професионал. Играе 4 минути. Е времето. Сега ви много добър пробив там на Лука Модрич. Той подава към Бензема. Дали ще комбинира с някого? Да, търси там далечните позиции. Ако не се лъжа, това беше Бел.
Да, щом тук Карвахал тръгва за топката, значи това беше Бейл. Не успя да го намери Джорди Алба, изчисти. Тук мощнаха поличка. Тук засада имаше на Джорди Алба. Пепе към Карвахал, който се стреми да обърне посоката, да видим. Много се забави Бензема. Надявам се добре ме чувате и както и да се вижда добре, защото снимам от телефонът ми. Но да видим там удар пак на Бензема. Да, надявам се добре се вижда. Зависи просто. Марсело много леко да прави. Няма как да влезе просто. Че няма написано мобилията как трябва да влезе с топка на Марсело. Я да правя на тръгна. Чай малко, господин сега. 46 минута. Ето ви второто време. Второто по време, извинявам се. Бе, спанете го, бе. Булдога Суарес тръгва, подава на Иниеста, който нищо няма прави. Се нападя Серхио Бускет, който сгреши топката, не му да скаже ново изречение, който не успя да подаде за Роналдо. Как падна? Как падна? Идите, отнемете моя. Пике. Сега Лука Модрич няма и от него е отнета. Много мразя автосвича. Не искам едното, друго изпълнява. Там шпагат имаше. Фал. Какъв фал? И ако даде жълт картон. Не мога да променя. Дава авантаж. Аз знам, че съм срамарит. Но дава авантаж и след това веднага жълт картон. Без никакви причини. Тук се заслужавам жълтия картон. Спрете играта, спрете. Не искам жълт картон. Не да ми вкарат. Не! Спасявай. Направил съм си свой играч. Тук... Но съжалявам за едно. Защото мисля да си купувам хубав компютър, но в рамките на 1000 лева не можа да намеря гол на Бензема. Да, гол на Бензема. И в рамките на 1000 лева не можех да намеря хубав компютър. Просто толкова се разбирам. И да, мислех си да си закупя в 15 от Steam или от някъде другаде. От OLX-а и я имаш за 20 лева. Знам, че съм много малко. В принцип, както гледам, 125 лева. Мисля да направя пак опенинг, но коинса за компютър са много скъпи. Не за мен. Но 5% отстъпка не мисля, че ще ми стигнат. За коинс и така. Имаше един ютубър, който правиш много добре пак опенинг. И му се падна... как беше думата, бе? Забравя. Както и да, и му се падна... Оверал беше Кристиано Роналдо. 99. Оверал. За португалеца. След това той правеше на PES. Лично не го познавам, но само съм го гледал. И отскоро и започнах да го гледам. И така... не беше тъч. Да, и Роналдо естествено пада. Говоря пълни глупости. Сега Бензема. Подане към Бел. Бел обръща посоката. Ще обърне. Да, обръща. Сега вим. Бел. Удар на Бел. На вратата. Смяна. И аз ще извърша смяна. Кой лук? Тони Крос е с жълт картон. Не на доброто решение, но Кедира влиза мястото на Тони Крос. Чакай на Мирослав Козе. Дани Алвеш.
Сега видим кой ще... Ай, още 10 минути. 10 минути ми трябва, 10 минути ми трябва. Айде, Роналдо. Роналдо е златен. Финес, грация. Yes. Анчелоти, грация, Роналдо. Да. Подскача се добре. Вкара гол. Финес. Грация, Анчелоти, вижте. Брилянтно е изпълнение на Кристиано Роналдо. Те идеално тръгнала, като за първи матч. И то на професионал. И играем Ел Класико. Оп! И не отнях. Спомнаха му името. Вау. Вместо с топката, дали Барселона ще имат време за един бърз гол? Те като гледам, ще имат. Няма да стоят без гол. Но да видим... стига ли? Дай един авантаж, бе. Оле, майко, няма беше. И не още центране. Топката попава в Серхио Рамос, който към Родригес, който подава към Роналдо. Сега видим Роналдо. Подаване към Бел, извинявам се. Бел, удар на Бел, спасяване удар на Бензема. Майко, как няма вкараш, бе? Гати, цървула. Как не вкара, бе? И баси изрода. Да, и това беше края. Надявам се клипчето да ви е харесало. Можете да се абонирате за мен за още много такива клипове и да продължавам да снимам, естествено. Ако клипът ви е харесал, можете да дадете палец нагоре, можете да ми давате предложения долу в коментарите на какви точно игра снимаме. И да, това беше от мен. Чао!